Самото небе слиза да ни помогне, когато ангелите влизат във връзка с нас. Аз приемам божествената защита. Появата на ангелите говори за активиране на духовната енергия. Вселената има причина. Ангелите говорят в нашето съзнание. Още със събуждането си призоваваме: ангели, охранявайте моя път. Два ангела ни правят щит. Първият е златист, с дълбоко небесен цвят. Вторият е сребристо бял, с цвета на луната. Активираме нашата ангелска система. Когато сребристо-бели ангел влиза в контакт с нашето поле, сложете дясната ръка на сърцето си. Направете 3 дълбоки вдишвания, усетете чувството за жар в сърцето. Генерираме бяла светлина и с нея правиме кръг около нас. 3 поредни дни визуализирайте светещ кръст върху сърцето си, за да повишите защитата си. Сложете кварц или друг бял камък да подсили действията ви. Когато ангелската енергия влезе в аурата ни, се настройваме на висока честота. Възможни са физически признаци: звън в ушите, налягане в гърдите, в главата. Казваме: аз активирам божествената защита. Ангел на светлината, ела при мен сега. Може да реагира електронното ви устройство. Възможно е да видите ангелските знаци.